Здравейте, фермо, днес е Клан ТВ, аз съм Крис и това е епизод първи от играта GTA и Сан Андреас. Това е значи епизод 3 от поредицата PSP Games и това път ще играем GTA Vice City Liberty City. Това е играта, която е още преди Vice City. Демек още преди да бъде създаден самият град. Сега трябва да вземем... Обясни контролите, какво е хубаво първо. Да, контролите, значи с Хикс бягате, нали, натискате Хикс и давате напред скрола, като ако сте завиете, може от тук, също може и от самите тези неща, макар че се не става. Противно се движите с ето тук. С скрола, да, ето бъдем скрол. С триъгълника влизате в кола, с това стреляте, с това скачате. Така. Йеп. Ще направим около 3-4 минути сега геймплей. Йеп. Сега ще трябва да отида до ето тази, ако я виждате тук значка, и взимам едно хъмви. Не мога да карам много, така че няма смисъл да ми казвате, знам си го. Ето, Cleaning House се казва самата мисия. Малко Epic Fail Муцуна. И това е моят началник или там какъвто е. Мисля, че отговаря за мен. ESP! Барака. Отвори малко с Privy 3. Отвори малко с Privy 3. Писпото ми е хакнато, дай ми го сюда. Сега ще взема ето тази симсонка. Ще сгаза един, не може да го сгаза. В принцип, играта леко е бъгнат тук, защото като сгазате някой и те не започват да изстрелят, просто си върват айляк, сега че нищо не е станало. Тази порта ще ви се отваря винаги, като станете пред нея. Сега, ще трябва да отидем на розовата джимка. Само да отбележа нещо, не дай питайте откъде си ги свалям игрите. Значи за тази работа има Google, има си сайтове, не може всичко на готово. Yeah. Най-лесният вариант е магазина и си я купувате просто. Някой пичи не им се занимава с това. Аха, като искате да играете, ще взимат мен. Опа! Добре, малко фейл тук направих. Симсонката... Ще тук някакви ли стават, се виждате. Оп! Добре, сега продължаваме напред. Като ще направим още един опит да стигнем до... Ще не е човек, някакви сега се виждат супер див. Местно, еми и в джунглата сме. Тук е като някаква джунгла, дами и господа. В кралската градина в Фолди сме. 9 часа сутринта, 10. Да, ето. Ето тук, както виждате, в принцип трябва да има една сграда, която във Вайсти ви е нещо като къща, но тук ще се строи. Сега, както виждате, самият герой е по-различен. Едно негро е. Бля, книга, бак. Сега... Абе, аз викам да е това за този епизод. Чакай да стигнем. Опа, оп, малко трактор, бак. Качихме се върху тавана. Само ще отидем на тази местност и... Ма нещо не се вижда нищо, брат. Еми... Което се вижда май на тролфейса. О, Крис са го вградили в играта. И ето е, ето място, което трябваше да стигнем. Надявам се ви харесало и да не ми гледате тролфейса. Чао!